Какой? Чакай се. Тук чашките. Любомир. Кой заебава линията и си отива на матч с рейс? Никой друг не го е правил в България. Ама директора бехме така. Благодаря. Станаме медийна звезда тогава. Още онова време. Той си от някога още медийна звезда. Ама вие не ме гледате, че съм такъв смачкан, бе. Вие на снимки да ме видите такъв. Заверапай, бе! На софиянци могат да се сложи за вкъщи. Първо, на софиянци по едно парче за вкъщи. Не, аз точно ще да кажа на софиянци, не мога и по две. Аз не съм довел жената и за нея служа. Даже ми се струва там, като слезнахме по стълбите, веднага там ни строяваха от две редици по височина. Да, и така. И дай да запалим отвънка свещички. Аз искам още малко нещо светло. И Иванката се дава него и вика: "О, извинявай!" А той не вижда, той се там до магаре. Обаче така върви. Културно момчето ме стигнало се да се извинява. И вика: "О, извинявай!" Ама не чуя, каже ми скачи. Нали съм за параграф, къде ще чуя? Хора там. Каже. След 10-я бе. Ама бе Италия. Аз ще хванема си просто. Сапнати ли, трепати ли? Това си позали Иванка. Карина ти дойме на гости в Италия. Моля ме да изкара. Преди на вечерта на маска обещавахме и после не дойдохме. Прави ни по-млади. Пиши набор, пиши набор по... Пиши 67 набор. Ние сме рано гоща, я. Нека да пише на 60 години, на 67 набор. Ние нека си чув 67 набор. Да деба, Юра, кои са пътия? Аз съм си го заслужил, аз не казвам. Ние вчера... А сега продавай, ние ще дадем децата, парите на децата, продавай по... И после идваме от сутринта, почваме да режеме, да печеме. Всички заедно участваме. Добре. Поно е така, къде е свободата? А не да дойдем на готова маса. Не ми пречи нищо. Бре, има тръпка. Ако искате и октомври пак още там. Да покажем умения да покажем. Годината от времето се скъсява. Няма време да... Няма време. Не, аз му викам, стига си на удрал. Влака е така, а вие се работите... Ние Айде, давай. Е, къде? Ето. Е, там, айде. Айде, тук не се снимава. Айде, къде снимай, запазвай моменти. Така да може да, иначе като сме на сенка, че стане това. Там няма да стане снимки. Айде, Айде.
интересно. По-маленьките. Ти, че така, че станеш, че да се види. По-големите.